1913 година. 1 януари започва да функционира Британският съвет за филмова класификация, който получава правомощието да класифицира и цензурира филми. 2 януари Османската империя се отказва от своите европейски територии, с изключение на проливите, и предлага независимост на Албания. 3 януари – Първа Балканска война. Гърция завършва превземането на остров Хиос в източно Егейско море, след като последните османски сили на острова се предават. 5 януари – Първа Балканска война. Битката при Лемнос, гръцкият адмирал Павлос Кондориотис принуждава османския флот да се оттегли в базите си в Дарданелите, които не напуска до края на войната. 10 януари – Първа Балканска война. Младотурците извършват държавен преврат в Османската империя и подновяват военните действия в Балканската война. 23 януари – Османски държавен преврат. Исмаил Енвер идва на власт. Този преврат е известен като нападението на Високата порта. Извършен е от членовете на Комитета за съюз и прогрес, водени от Исмаил Енвер бей и Мехмед Талаат бей. 3 февруари. Ратифицирана е 16-та поправка към Конституцията на Съединените щати, упълномощаваща федералното правителство да налага и събира данъци върху доходите от всички източници на доходи, а не само от някои. 13 февруари. Топтенгацу, 13-я Далай Лама, обявява независимостта на Тибет от Китай на династията Цин. 17 февруари. В театър в Ню-Йорк изобретателят Томас А. Едисън представя първия публичен тест на звуково кино, състоящ се от фонограф, разположен зад екрана. 23 февруари. Йосиф Сталин е арестуван от руската тайна полиция в Петербург и е заточен в Сибир. 4 март. Удро Уилсън сменя Уилям Тафт като президент на Съединените щати. 4-6 март. Първа Балканска война. Битката при Бизани. Силите на кралство Гърция превземат крепостите Бизани, прекриващи подстъпите към Янина от Османската империя. 18 март. Гръцкият крал Георгиус I е убит след 50 години на трона. Той е наследен от сина си Константин I. 23 март. Поддръжниците на Фан Сич Лонг започват бунт срещу колониалното управление във Френски Индокитай. И 26 март. Първа Балканска война. Българската войска превзема Одринската крепост. 3 май. Раджа Харишчандра, първият пълнометражен индийски игрален филм, излиза по кината, отбелязвайки началото на индийската филмова индустрия. 24 май. Принцеса Виктория Луиза от Прусия се омъжва за принц Ернест Август от Хановер в Берлин, слагайки край на продължилия десетилетия разрив между домовете на Хоенцолерн и Хановер и отбелязвайки последното голямо събиране на европейски суверени. 26 май. Игор Сикорски става първият човек, пилотирал самолет с 4 двигателя. 30 май. Първа Балканска война. Подписан е Лондонският договор, който слага край на войната. На Гърция се предоставят онези части от Южен Епир, които тя все още не контролира, и се признава независимостта на Албания. 1 юни. В Солун е подписан гръцко-сръбският договор за съюз, проправяйки пътя за Втората Балканска война. И двете страни искат да запазят своите придобивки в Македония. Договорът формира краягълния камък на гръцко-сръбските отношения за едно десетилетие, като остава в сила през Първата световна война до 1924 година. 11 юни. Филипините. Битката при Бът Баксак. Въоръжени с огнестрелни оръжия и тежка артилерия, американските и филипинските войски под командването на генерал Джон Блек Джек Пършинг се бият в 4-дневна битка срещу 500 бунтовници Моро, които са въоръжени предимно с мечове кампилан. Бунтовниците са избити в последна отчаяна атака на 15 юни. 14 юни. Съставено е 33-то правителство на България начело с Стоян Данев. 18 юни. В Париж се открива Арабският конгрес, по време на който арабските националисти се срещат, за да обсъдят желаните реформи в Османската империя. 19 юни. Парламентът на Южна Африка приема закона за земите на местното население, ограничаващ собствеността върху земя за чернокожи. 29 юни. Започва Втората Балканска, междусъюзническата война.
29 юни – 29 юли. Втора Балканска война за подялба на Македония между България от една страна и Черна гора, Сърбия и Гърция от друга, както и Турция и Румъния, които се включват също в военни действия срещу България. 10 юли – Втора Балканска война. Румъния обявява война на България. 12 юли – Китай. Лиле Джун е отстранен от китайския президент Юан Шикай от поста губернатор на провинция Цзянси. Не се подчинява на решението на президента и му обявява война. Започва Втората революция. Подавена е на 2 септември. 17 юли съставено е 34-тото правителство на България, начело с Васил Радославов. 22 юли Великобритания и Османската империя подписват Англо-Османската конвенция за Персийския залив. Шейхствата на Кувейт, Катар и Бахрейн получават автономия. 10 август – Втора Балканска война. Подписан е Букурештският договор, който слага край на войната. Македония е разделена, а Северен Епир е даден на Албания. България трябва да отстъпи част от територии, получени в резултат от Първата Балканска война, на Сърбия, Гърция и Румъния. 13 август. Хари Бриърли изобретява нераждаемата стомана в Шефилд. 8 септември. Основава се писателското сдружение Съюз на българските писатели. 9 септември. В Германия Басев стартира първия в света завод за производство на тор, базиран на процеса на Хабер-Бош, чрез който в днешно време се изхранва около 1/3 от населението на света. 23 септември. Ролан Гарос прави първия полет без кацане през Средиземно море. 29 септември. Втората Балканска война. В Истанбул е подписан Константинополският договор между Османската империя и царство България. 1 октомври. Мексиканска революция. Войските на Панчо Виля превземат Тореон след 3-дневна битка. 10 октомври. Президентът на САЩ Удро Уилсън задейства експлозията на дигата Гамбоа, слагайки край на строителството на Панамския канал. 27 октомври. Шейх Мубарак от Кувейт подписва ангажимент да предостави на Великобритания монополни права върху разработването и производството на петрол в неговата страна. 5 ноември. Крал Ото от Бавария е свален от престола от своя братовчет, принц-регент Лудвиг, който приема титлата Лудвиг III. 6 ноември. В Южна Африка Махатма Ганди е арестуван, докато ръководи марша на индийските миньори. 1 декември Ford Motor Company представя първата движеща се поточна линия, намалявайки времето за сглобяване на шасито на 2 часа и 40 минути. Въпреки че Ford не е първият, който използва поточна линия, неговото успешно внедряване на такава предизвиква революция в масовото производство на автомобили. 1 декември остров Крит, получил самоуправление от Османската империя след Първата Балканска война, е анексиран от Гърция. 23 декември президентът на САЩ Удро Уилсън подписва Закона за Федералния резерв, с който се създава системата на Федералния резерв, Централната банкова система на Съединените щати. Създадена е мюсюлманската общност Ахмадия в провинция Бенгал, днешен Бангладеш. За генериране на дикторския текст е използван изкуствен интелект. Алианс за стратегическо управление. Добро управление, благоденстващ народ.